Здравейте, драги зрители! Малко след 12 започва предаването Добър ден, Шумен. Аз съм Светлана Крумова. Днес много красота ще има в студиото, защото ще ви срещнем с малките миски, които завоюваха своите титли на 14-тия национален конкурс за детска красота и талант Малка мис и Малък мистър България 2016, конкурс, който се проведе в Созопол. Ще ви разкажем и за една предстояща изложба на гълъби. Форум, организиран от Сдружение на гълъбовърите Гълъб на Мира Шумен и Национален клуб Шуменски гълъб. Здравейте и добре дошли. Приятно ми е да посрещна първите си гости днес тук в студиото. Както казах, много красота. Албена Рахнева, собственик на Агенция за таланти, и да представя малките красавици. Габриела Мирчева, помахай на зрителите, Никол Любомирова и Мария Димитрова. Здравейте, момичета, и честито корони! Да започнем. Албена, с това. Всъщност, 14-то издание на националния конкурс. Какво беше различното тази година? Да кажа и аз здравейте на теб, Светле. Благодаря за поканата и на всички зрители, които в момента гледат това прекрасно предаване. А по-различното на националния финал тази година беше това, че участваха много деца от много общини и градове на България. 18 общини, 20 града. Всеки с амбицията да се представи по най-добрия начин. Всяко дете да покаже най-доброто, на което е било научено, и всеки с идеята да стане победител. Това е състезание. Състезание за красота, детска красота, състезание за самочувствие, състезание за артистични заложби и таланти на децата от най-малката възраст от 3 до тин възрастта, до навършване на 19 години. Разпределени в 5 възрастови групи и всеки борещ се в своята си възрастова група да покаже, че е най-добър. Нека да разкажем как се проведе конкурса и шуменското участие, като ще помоля колегите едновременно да покажат и снимки, които вие ни предоставихте. Снимките са любителски, майки да, предвид, да. Че всеки един горд родител, който е с децата си на този конкурс, няма как да не запечата тези спомени. Да, точно така. Още повече, че самата сцена, на която се провеждаха всички ивенти, беше на един прекрасен басейн и така или иначе нямахме съвсем пряк достъп до самата сцена. Всичко се снимаше от разстояние, но ето ни на тази снимка се виждаме точно нашият отбор, децата, с техните прекрасни майки, с които се представихме в първата вечер от финалната състезателна програма. Това е парада на градовете, където всеки град като отбор се представя с някаква идея. Моята идея, мисля, че беше... Не, убедена съм, че беше най-добрата от всички градове, които тази година се състезаваха. Ние показахме един проект, посветен на защита на околната среда и природата и значението на нас хората. Затова и проекта ни се казваше шестият елемент. Петте елемента на природата, на околната среда, и шестият елемент — децата и хората. Беше много впечатляващо, още повече, че бяхме и откриване на самата вечер, защото всички организатори прецениха, че наистина нашето представяне ще бъде най-впечатляващо. И за разлика от всички други подобни мероприятия, където обикновено децата или манекените правят ревютата, тук ревюто беше изнесено от нашите майки. Те показаха 20 рисувани тениски, които ни бяха дадени от областния информационен център, а тези тениски са рисувани от деца от шуменските училища. И всяка тениска с идеята, че нещо от природата зависи и от нас. Мисля, че проектът ни беше много добър и мисля, че това даде така началния тласък на всички да разберат, че и тази година ние от Шумен ще бъдем победители. Който си е факт. Факт, да.
По същия начин, ето тук се виждат кадри от втората вечер. Втората вечер нямаше пряко отношение към гласуването на точките, но в същото време имаше отношение към костюмите и творчеството на децата, т.е. как ги бяхме подготвили за карнавално представление. Естествено, ние пак бяхме откриване на цялата вечер. Дори така между нас и родителите се говореше, ето пак сме първи, ето пак нас ни сложиха да откриваме, дали ще се справим или не. Е, справихме се. По-добро от това, здраве му кажи. То видяхме Никол в гръб. Да, Никол тук... беше или Габи? Май Габи. Габи. Беше пороклята, да. Понеже снимките са малко разбъркани, това даже вече е кадър от след като сме си получили наградите. Имаме снимки от подготовката на, по време на репетициите за трите финални тура. От моменти от изявата на талант също имаше, се виждаше там, където децата пеят. Тук е представянето с народните носи, тук отново е Габи. А тази снимка на Габи, нейното представяне на народната носия, явно много се хареса и е по всички сайтове. Еми, тук вече сме победители. Тук сме част от журито. Мога да кажа, всъщност и това е ментора на децата, които пеят. Ние тук имахме две участнички. Едната беше Габриела Мирчева, другата Памела Христова. Те бяха в отбора на Владислав Славов, познато доста добре име в българските музикални среди. Знам, че нямам право да кажа името на музикалната компания. Достатъчно е да кажа само това, че в момента, всъщност от половин година, тази компания организира всичките големи турнета, концерти, народни песни и гласовете и рокаджийските групи в цяла България. И това е Владислав Славов, който оценяваше певческите заложби на децата. И тук пък трябва да кажа, че нашите деца се справиха сравнително добре и специално за вокално пеене Габи и Памела спечелиха сребърни медали. Преди малко мина кадъра, където като отбор се представихме в моята любима категория, танцовото изкуство, където мисля, че сме много силни. Успяхме много успешно с два танца да преминем полуфинала и да се класираме за финала, където с този дебютен танц, моряшки танц, спечелихме първото място, златните медали, купата на отбор победител за деца до 12 години и приза за най-добро комплексно представяне като град. Който виждаме тук. Се гордеем отново. Шумен и вашия отбор получава този приз като най-добре представил се град на този конкурс. Да, за деца до 12 години. Можем ли поне за малко така, имайки предвид снимките поразбъркано ги казахме нещата, да ги подредим сега в категориите ги казахме, но с туровете, в какви турове участваха участниците? Има няколко тура, които са еднакви за всички конкурси, без значение национални или международни. Те са така наречените задължителни турове. Първият е винаги представяне на вид хореографска композиция или масов танц, който се изработва на място от всички деца участници и се представя в финалната гала вечер. И там децата са задължително облечени с униформата на конкурса. Какво представлява тази униформа и всъщност това означава, че те не знаят предварително какво съчетание ще трябва да изиграят? Това са едни от моментите, когато наистина децата биват подложени на обучение, което буквално за 3 дни трябва да научат 3 или 4 хореографии, което е изключително трудно. Аз от опит знам, че един танц, елементарен детски танц се учи няколко месеца, но повечето деца се справиха. Мога да кажа, нашите деца се справиха чудесно. Имаше и такива деца от страната, които не можаха да се справят. Например, в групата на Мимето, ето тя веднага се сети и направи съответно изражение с лицето, имаше това момиченце, с което я бяха поставили да бъде като двойка, постоянно бъркаше.
И колегата, която работеше с тяхната възрастова група, постоянно ги връщаше. От което мимето търпеше и играеше, търпеше и играеше. И така беше с доста деца, които явно нямаха толкова добра подготовка. Но пък, както се казва, аз отговарям за моите си деца. Ние цяло лято тренирахме без почивка, за да сме подготвени абсолютно за всичко. И мисля, че това си даде резултатите. Това е първият тур. Следващото задължително представяне е в национален костюм. Народна носия, където независимо, че предварително правим определена подготовка на децата, също хореографията се прави на място. Аз също се страхувах в групата, работех с групата на 6-годишните деца, че много трудно за 2 дена ще науча децата на хоро. Е, успяхме. И почти без грешка си направиха хорото на финала. Това е вторият задължителен тур. Третият тур по отношение на костюмите е дефилиране в официална вечерна рокля. За момчетата официален костюм. В този тур най-много се наблюдава и оценява първо цялостната визия на детето на сцената, т.е. компилацията между дете, прическа, костюм. Трябва да кажа, че абсолютно всякакъв грим и всякакви излишни аксесуари са забранени за децата. Тук се откроява и кое дете как умее да дефилира на сцената, какво му е сценичното поведение и държание и доколко може да се справя отново с хореография, която се прави на място. Защото в една група се събират 10, 15, 20 деца от различни градове и това, което го имат като предварителна подготовка е само базата. Всичко останало се сглобява и репетира на място. Понякога им беше трудно на репетициите, защото пред очите им постоянно бяха детските басейни, морето на две крачки и много често ни питаха: това като го изиграем, ще отидем ли в басейна, ще ни пуснете ли? Имаше много време и за забавления, но и репетициите понякога бяха доста уморителни, не мина и без сълзички. Като на всеки конкурс. Абсолютно. Изиска се работа и упоритост. Четвъртият задължителен тур е изява на талант. Няма конкурс. Без значение дали е Мис Свят, Мис Вселена или Мис България или Малка Мис България, където от десетина години насам да не се изисква развитие на талант, изкуство или развитие на дарба в някаква област. И тъй като в нашата школа много се работи по отношение на танцовото изкуство, и не само танцовото, но и вокалното пеене, където с мои колеги доразвиваме талантите на децата, които имат заложби в вокалното пеене, се представихме точно в двете категории. Вокално пеене, Габи в стила народни песни, а Памела детски песни. А в танца, с това танца се представихме, първият ни танц Куклите, който много добре се познава на шуменска сцена и вече не само на шуменска, защото много награди печелим по фестивалите с него. И съвсем дебютен танц представихме, съвсем премиерен, който изобщо никъде не бяха го играли децата, а само там за първи път в Созопол, Веселите морячета. И той стана хит. И затова са ни златните медали. Всъщност аз това щех да попитам, малко ми е нетрадиционно да видя медали на конкурс за Мис и Мистър. Ми да, защото непосредствено и едновременно с конкурса за красота се провежда и националния финал и състезанието за изкуства и таланти при децата. Този фестивал се казва Нови звезди. И определено е за начинаещи деца в определени изкуства. И се показват талантите на децата по отношение на вокално пеене, без значение в абсолютно всички стилове пеене. Народно пеене, естрадно пеене, детски песни, при по-големите и по-сериозни. След малко ще дойде вашия ред, момичета. А в танцовото изкуство по същия начин фолклорни танци, модерни танци, характерни танци, класически балет,
акробатичен рок-н-рол, хип-хоп, т.е. всички стилове. Някои от децата, които имат заложби, свързани с рисуване, математика или някакъв друг вид дейност, ги представят като отделен проект на журито. Или носят рисунки, които показват. В предишни издания сме имали и сега имахме демонстрация на фокуси. Най-различни неща. А тук виждаме едни дипломи. Да, това са всъщност грамотите им за това кой какво спечели. И трябва да кажа, Габи Мирчева, тя е победителка във втората възрастова група при децата от 6 години. И всъщност тя е малка мис България за 2016 година. И само от около седмица знам, че тя ще представя България на детския световен конкурс за красота и талант Little Miss Planet през 2017 година. Габи? Дори преди малко го съобщих на нейния татко, майка и още не знае. Тя едва ли осъзнава за какво става на въпрос, но аз много добре знам какво ни чака през следващите 7-8 месеца. Дано да гледа телевизия Шумен, която се излъчва и онлайн, Габи, така че мама, ако си гледа телевизия през компютъра, може да те вижда сега и да изпратиш много поздрави. Да, мама гледа със сигурност. Следващата грамота. Хайде да ги покажем подред. Искам да науча и да кажа на нашите зрители, Габи, как се представи на конкурса. С моряшкия танц, танца на куклите, народно пеене и презентация. Да. Освен дефилирането. Хайде да видим какво си спомняш от презентацията. Да си кажеш презентацията. Как се представи на журито на микрофона там и на другите участници и на гостите на конкурса. Как беше твоето представяне? Хайде, припомни си. Аз се казвам Габриела. На 5 години съм от град Шумен. Ходя на детска градина Кончеви Хругонче. Група Мечо Пух, като всички деца и аз, обичам да рисувам, пея, дефилирам, танцувам и пея. А кажи какво радостно събитие се случи, когато бяхме на конкурса, още не беше станало, но сега от 8 дена вече ти си... Голяма кака. Чудесно. Защото? Какво се Защото случи? Защото имам бебенци. Имам сестричка. Да. Бебенце. И сестричка. Да. Помагаш ли на мама? Да. А радваш ли се? Да. Я ми кажи, кое е от всичките неща, което представи ти на конкурса, най-много ти харесва? Да пееш, да танцуваш, да дефилираш. Кое е от всичко? Да дефилира. Да дефилираш. Не е ли трудно с тези рокли и особено с корона на главата? Не. Не е трудно. Харесва ли ти да ходиш на градина, Габи? Да. Не ставаш сутрин и да казваш, о, пак ли трябва да отида там? Не. И колко време, всъщност, от колко време Габи е при вас? От една година. Всъщност, година и два месеца. От миналото лято. Август месец, за първи път, започнахме подготовка. И така, първо минахме през регионалното издание на Мини Мис и Мини Мистър Шумен, където Габи спечели при малките. След това цяла пролет обучение, всичко както си е по регламент, освен другите изяви, които ние си имаме по програма в агенцията. И това, което споменах и в началото, след като вече знаехме кога ще бъде, къде ще бъде конкурса и какво точно се изисква да се представя тази година, просто цяло лято подготовка. Може да се каже, че почти не са имали ваканция нито децата, нито аз това лято. Но ако се занимават с нещо, което им харесва, всъщност това е било място за забавление, нали така? Понякога да, понякога не. Да. Хайде да представим и Никол.
Здравейте, аз съм малко хубаво момиче. Никола Любомилова се нарича. Виж, че съм голяма, на цели 5 години. Златна рибка като мене, моята детска градина. Дефилирам, пея, танцувам и играя. И да стана малка мис България мечтая. Моя град е Шумен, малък земен рай, защото България започва от моя роден край. Браво, мила! Ето и... Да, това е нейната диплома, който... за победител. Всъщност Никола е победителка в най-малката възрастова група при децата, при момиченцата от 3 до 5 години. И определено, както и другите ни, както и Габриела, която не е тук в момента, Габриела Неделчева, Габи Мирчева и Мария и Ники правеха впечатление между всички останали деца от всички градове, и дори Ники беше сложена да бъде водач на децата от най-малката възрастова група. Колегата, която работи с тях, просто още след първото занимание каза: да, Никол трябва да бъде първи номер от конкурса, да води всички, за да могат просто другите да се оправят по нея. И също се справи много добре. Няма какво да крие, че децата ни са много красиви и в същото време компилират различни таланти, което за мен пък е база, за да мога да развивам това, което им е давал Господ. И почти навсякъде, където отидем, се справят много добре. Но целта ни тук беше наистина да сме най-добри от всички и мисля, че сме най-добри. А пък много се надявам, това, което сега ще кажа, също не знаят и нейните родители, защото наистина миналата седмица научихме разпределението ни за международните конкурси. А Никол ще има отговорността да представя България при най-малките на детския световен конкурс за красота и талант Little Miss Galaxy, който за наш голям късмет тази година, 2017 година, ще бъде в България, тъй като победителката през 2016 година е нашия топ модел Християна Алексиева и поема домакинството тази година, и много се надяваме, че Никол ще повтори успехите на Кака Хриси. Радваш ли се за короната, Никол? Да. Ти в твоята презентация, която изказа и преди малко пред нашите зрители, каза, че мечтата ти е да си малка мис. И тя се сбъдна. Нали? Да. Как се чувстваш? Добре. А кой ти написа това стихотворение? Бенито. Бенито? Да. Понякога да. Така, когато сме на празник или на купон, може и така, но когато сме в залата, понякога съм малко лоша. И няма как, когато една такава подготовка при всички положения, свързана с дисциплина, няма как да не се проявява и елемент на строгост. Много често го проявявам този елемент. Но понеже Бени е добра, тя към нея се обръщат и така. Да. Така сме си разрешили, когато не сме на официални мероприятия, когато сме в по-спокойна атмосфера или когато отидем на люлките да играем, защото често го правим, или пък на пикник горе, на платото, просто си говориме като съвсем истински приятелки. Никол, какво ти харесва най-много на теб от участието ти в конкурса? Да танцувам. Да танцуваш? Кой танц? Моряшкия. Да, моряшкия танц е този, който сега им е любим. Независимо, че всичките играят най-малко в 5 или 6 танца. Не съм ги броила. Им предстоят и учим още толкова. Но наистина децата се справят добре. За мен това е страхотно удоволствие. От колко време, Никол? Никола е малко от по-дълго време при мен. Вече 2 години и половина. Когато мама е доведе, тя беше просто едно малко 3-годишно бомбонче. Никога няма да забравим на първото й участие на Мини Мис Шумен. Тя каза едно стихче, което беше едно 4-стише на изявата на талант, което взриви цялата зала, за едно пиле. И всички помнят Никол и пилето.
Така, това са такива сладки моменти, които остават за цял живот и за мен като ръководител или организатор, за родителите, за бабите, за дядовците, просто много-много вълнуващи моменти от, силно казано е, кариерата на децата, а израстването на децата и изявите им на различните сцени. И докато, когато беше малка, например, Ники много плачеше. А такава промяна от миналата година просто изведнъж порасна и го забелязаха го всички. Вече стана много-много по-сериозна, което е наистина, понякога не знаеш точно къде се получава този скок в развитието на детския характер. И вече не плаче. Изобщо. Което за нас е голямо постижение. И не трябва да плаче. Виж колко си красива. И с тази рокли, особено с короната. Короната слагаш ли се така вкъщи от време на време? Понякога. Харесва ти, нали? Да. Пожелавам ти да изпълниш още много мечти. И всичките свързани с талант и красота. Да погледнем към Мария. С какво се... Как се представи ти пред публиката? С моряшкия танц. Танците са едни и същи, защото те всички участват в тях. Моряшкият танц, куклата и различните дефилирания и това, което правихме по проекта в първата ни вечер. Проекта ни беше на, освен нали, това, което казах за природата, на фолклорна тематика. И така Мария много добре танцува, но всъщност тя е голяма и може да си каже какво каза на микрофона, как се представи. Оттам нататък ще разказва. Здравейте! Моето име е Мария Димитрова. На 9 години съм от град Шумен. Уча в Сойла Негзар български и съм в 3-ти клас. Обичам да танцувам, да пея, да рисувам и да играя с приятели. През свободното си време уча английски език. На 2015 година спечелих малка мини мис Шумен 2015 година. И съм щастлива да бъда тук сред вас за националния конкурс Малка мис България 2016 година. Ще подкрепят мама Тони и Юки. Пожелавам успех на всички деца. Благодаря за вниманието. Тя пък си благодарим. Да, така си помня презентацията. Повечето от децата казваха от кого са придружавани на конкурса. Имаше една от снимките, където си бяхме снимали всички деца и родители. Групата ни беше определено внушаваща, 22-ма. Нали, децата и родителите. И точно тук трябва да кажа, че едно от най-важните условия за доброто развитие на децата, за добрата подготовка и отношението на родителите. Не е клише, ако кажа, че наистина децата ни имат страхотни родители, които ги подкрепят, които заедно с тях преживяват всяка една несполука, всеки един успех, всяко едно вълнение, без значение от какъв характер ще бъде. Дали ще падне зъбче, ще го дадем на феята на зъбките, или ще ни се скъса нещо от костюма и ще тичаме за секретна игла. Дали тати ще преоблича момиченцето, или ще помага на друг татко да го преоблича. Просто Много съм доволна от това, че родителите подкрепят безрезервно децата, защото иначе нищо не би могло да се случи. И другото е, че самите родители помежду си станаха приятели. И тъй като отборът ни от тази година е изцяло отбор от дебютанти, и станахме едно семейство, пак е клиширана дума, но едно цяло, едно общо. Различни деца, различни родители, но когато бяхме заедно, бяхме отбор. И си личеше, че отбора на Шумен е отбор. Е, той за това е тази статуетка. Много съм благодарна, много съм задължена на всички тези наши майки, татковци, баби, които помагат, и дядовци, защото е страхотен ангажимент 4 пъти в седмицата да водиш дете на тренировка. Така е, да стоиш, да изчакваш, когато има да се ходи на проби за костюми, да ходим на проби. Тоест, работата е страшно много, отнема от личното време,
за да се даде време за подготовка на детето. Но пък наградата да, е удовлетворение. Да, крайният резултат просто ни кара да забравим абсолютно всички трудности, които сме имали, всички лоши моменти, които сме преживели, защото има и такива. Защото ако някой си каже, че всичко е само прекрасно, розово и безоблачно, просто не е истина. За всичко това стои труд. Много. Много труд. Понякога дори не знам как издържат децата. Да попитам, Мария, да те питам, понеже ти спомена и училище, а как реагират твоите съученици, приятели за това, че спечели? Малка мисъл. Добре. Поздравиха ли те? Да. Завиждат ли ти, примерно, и аз искам такава корона? Не ми завиждаха, ама поздравиха, когато им разказах, че спечелих титулата Малка мис България 2016 година. Да покажем и твоя диплом. Къде ще се ще продължи от тук нататък, Мария? На кой конкурс ще се яви? Значи, всички първи принцеси, т.е. родителите им имат право да преценят дали искат тази година тяхното дете да представя България на Международен детски форум. А в същото време всяка една от тях има право отново да се яви на национален финал и дай Боже да го спечели. Но това вече е въпрос на, както се казва, на обсъждане. Тоест да уточним, да, че всъщност първа принцеса е подгласничка на победителката. На победителката. Да, да. Добре, момичета. Всъщност, кой е най-близкия конкурс, на който вие ще се явите? По календарният план, най-близко като дата през месец март 2017 година е Little Miss Galaxy, конкурса, на който трябва да отидем с Никол. И много се надявам, че ще ни стигне времето за подготовката, защото тя е по-малка, а изискванията за малки и големи, т.е. за всички възрасти, са абсолютно еднакви. И наистина много се надявам да ни стигне времето да се подготвим добре. Ами дано, пожелавам ви. Да, да. Пожелавам ви успех. Благодаря. Благодаря ви за това участие. Уважаеми зрители, ние продължаваме нататък. Ще се върнем към вчерашния празничен ден, защото по много интересен начин жителите на блок на булевард Плиска решиха да насочат вниманието към будителите, като идеята е на Калушка Димитрова, която много съседи поздравиха за патриотичния жест. Вижте в следващия репортаж на Анетка Тунева и Едуард Алтонян. Да постави във входа портрети на видни възрожденци, книжовници и просветители, Калушка Димитрова решила след разговор с приятелка, която снощи се готвила да празнува Хелоуин. И попитах приятелката си, ами утре какво ще направите? С хубавия празник за народните будители. По-скоро това не като празнуване, а като отдаване на почет към хората, които са дали, които са направили нещо за България. Да тачим българското и да не забравяме заветите на нашите будители. Това е важно на този ден, убедена е Калушка Димитрова. Художествените портрети тя взела от календар, личен подарък от президента, а за поставянето и помогнал отзивчив съсед. Какво мислиш за тази идея портретите на възрожденците и будителите да бъдат във вашия вход? Много ми харесва самата идея, защото и в училище даже ги изучаваме и според мен е много добре да има особено в нашия вход такова нещо. Харесва ми много, би трябвало и навсякъде да бъде така, но надали. Във входа на блока на булевард Плиска наистина днес цари пробуждане. Пробуждане на националния ни дух и историческата ни памет. А с портретите на будителите грее пламъка на истински стойностното и ценното.
огромен пътнически автотранспорт, превоз на пътници и товари в страната и чужбина. Висококачествени сервизни услуги на автобуси, товарни и леки автомобили. Годишни технически прегледи на всички категории моторни превозни средства. Внедрени НАСА и нано иновативни технологии за възстановяване на машини и детайли, удължаващи живота им до 3 пъти. Монтаж, ремонт и настройка на всички видове тахографи и скоростоограничители. За допълнителна информация посетете сайта ни или ни потърсете. Шумен пътнически автотранспорт. Сигурност, бързина, качество. А сега към нещо предстоящо, което ще се случи на 5 ноември събота в зала Младост и изложба, за която ще ни разкажат моите следващи гости тук в студиото. Приятно ми е да посрещна Станислав Стефанов, председател на Национален клуб Шуменски гълъб. Здравейте и добре дошли. Стоян Тодоров, заместник-председател на същия клуб. И Христо Йорданов, заместник-председател на Сдружение на гълъбовърите Гълъб на мира Шумен. Здравейте, да. И ако трябва да уточня и още нещо, вие сте и председател на Сдружението на гълъбовърите Гълъб на мира Шумен. Гълъб на мира Шумен, да, старото дружество фактически. Да започнем първо от събитието. Всъщност, какво ще представлява тази изложба? Тази изложба е така регионална изложба тук в Североизточна България, която ще се изложат птици, които се отглеждат в тия окрази покрай нас. И предимно ще бъдат представени птиците, които се гледат в тия окрази, като Шуменски гълъб, Разградски, Варненски, Доброжански гълъб, Омурташки гълъб, Търговишки гълъб и някои европейски породи, които отглеждат нашите гълъбовъди. Но наблягаме така да се видят местните породи, които са интересни, така атрактивни. Едно от тия породи е Шуменския гълъб, който е приет в регистъра на Европейския съюз от преди 6-7 години и една, смея да кажа, най-красивите породи в Европа. Ще могат да го видят хората в автентичността си, в естественското си състояние, което съществува. А всъщност колко екземпляри очакваме, така да го кажа? 504 гълъба ще бъдат в изложбата поставени. От тия окрази, които изброих, ще има и от Сливен, и от Плевен, и от Карнобат. Те са по-далечно така от нашите, значи другото от региона на Североизточна България. Вие казахте, освен местните породи, които са, да го кажа, традиционни, нали, тук за нашия край, ще видим и много чужди. Да, така е. Значи, пълновия гълъб, който се гледа в цяла Европа, дори в Штатите, това е те гълъбите, които са с разперените опашки. Мария Стюарт е на порода индийска, развита в Англия вече, като английска, която е забулена, главата на гълъба не се вижда. И някои други, като бухарския гълъб, който носи името на град Бухара в бившата Съветска република. И такива гълъби ще бъдат представени и някои руски породи, други. Изложбата ще бъде открита на 5 ноември. Не казахме от колко часа и колко часа. Време ще бъдат гълъбите там, за да могат шуменци да... Значи 8 часа ще бъде открита. Смятаме до 6 часа да е отворена. Сега пак ще зависи колко хора ще искат да я посетят. Има ли посещение, ще я държим отворена, да могат да видят хората екземплярите, които сме ги поставили вътре. А по време на тази изложба ще има ли някакъв конкурсен елемент? Значи, изложбата... Значи малко предизвестие, т.е. малко по-подробно да кажа. Това е организирането на една такава изложба, макар и в регионален аспект, е голяма отговорност на всички нас, които сме застанали за тая кауза. Като основната цел е и популяризиране на породите и запазването им като такива, като генофон. И тая подготовка почва месец, дори няколко месеца напред, с уточняване на птиците, с вакциниране, с превеждането им в добър вид. И конкретно към самото помещение, да кажем, поне 2 дена предварително всички птици са настанени в клетки, да могат да се отпуснат.
Има се съдии, има съдийска комисия, която поставя оценка на всеки един гълъб по определени критерии, да не ги изборявам. Мога, разбира се, нали? Ние всички тук сме части от съдийския екип, дори в национален мащаб. И това е важно за всеки един да и като гълъбовод да види къде е сред останалите, къде се намират птиците му. Не да кажем, моите са най-добри. Макар че нормално е всеки да се мисли, че неговите са хубави. Това е първо. И те са като децата, предполагам, да, нали? Да, моето си да, е най-хубаво. И за да стигнем до един такъв краен ефект, нали, почва се по-драмно. С клетки, с номерация, с каталог, с участници, и всичко това го правим и за гражданите, разбира се, да могат и те да разберат за какво става въпрос. Каква точно е породата, какво представлява, кои са важните качества за всяка една. Дали клюн, дали оперение, дали стойка, око. Подробности са. Това, разбира се, не е целта да запознаваме всички хора с абсолютно всички подробности, нали, които са важни, но все пак това е форма, на която могат да придобият представа както начинаещите, така и утвърдените гълъбоводи. И в този аспект откриването на изложбата е старта, началото за гостите. Нали? Но старта на изложбата буквално за нас е от утре. От утре в буквалния смисъл, нали? С монтирането на клетките. Това е инвентар, който с течение на годините сме го правили с тази цел. И от гледна точка на историята на дружеството, което има. Нека да, нали? По-приказвам и аз малко. И това може би представлява интерес за гражданството в нашия регион. Значи Шуменското дружество е до година ще правим 50 години юбилей. Нали, председателя ще каже по-подробно за това. Но говорим за сдружение на гълъбоводите, гълъб на мира Шумен. Да, да. Да, сме в основата и на възраждането на Националния съюз на гълъбоводите. Така че Шумен специално в това отношение е най-добрият град, ако така мога да се изразя, в цялата страна и с уважение от всички останали градове. Правили сме и национални изложби на територията на Шумен, но това е за предстоящата изложба, това е нашата подготовка, е почнала отдавна, старташе в 8 сутринта, надяваме се посетителите да останат доволни. Господин Тодоров искаше да допълни нещо. Да, защото ние сме събрани тук не само от любов, нали, към тази прекрасна птица, ние сме събрани и с една друга цел – традицията. Шуменският гълъб е над 200 години. Той е предаден на нас от нашите деди. Ние виждате като хора 50 годишни. Знаете, че още от едно време 50 годишният човек е длъжен, след като е получил нещо на готово, после и да даде. Идеята е да възпитаваме младите хора в профилактика, в грижи, в възпитаност, в възпитание, защото гълъбовът реално това е един учтив, внимателен човек, който трябва да знае. Тази традиция в България е през тези 200 години, бележи едно по-сериозно начало през 1903 година в София, през 1932 година с изложби, тогава на дружество Средец в София, но след това през 50-те, 60-те години има един много силен тласък. Вие знаете, че Шумен в основата на много културни неща, мероприятия, традиции. Дивдядо Митю Чеха, например, със своите контакти, той бил един изключително скромен човек. Със своите контакти нашите гълъбовъди са започнали да ходят в чужбина, да виждат нещата там. След това покойният инженер Стоян Колев, който е направил изключително много за гълъбовъдството. През 70-те до 83-та година има друг период, където в Шумен започват да се провеждат редица срещи, конференции, за да се подготвя едно обединение на Съюза като национален. Много интересно е, че през 1977 година в Нови пазар, благодарение на ръководителите на града там,
които са взимали при сърце тая идея, си прави една невероятна изложба. След това в Шумен през 83-та година, благодарение на шуменци, тогава Станислав е бил по-млад, може би ще разкаже, става националното обединение. То върви в една форма до 94-та година. През 94-та година, знаете, бяха едни трудни времена за България, но въпреки това традицията успява да се съхрани. Един нов тласък получава след това, може би през 2003 година или 2004 година. Когато направи новия съюз. Когато отново се обнови. В Шумен се организира. Тук Стоян Колев беше избран за председател на съюза български. Да. Така че тая традиция ние сме длъжни да я продължим и нашата идея е да покажем тая традиция отново на младите шуменци, най-вече защото за тях ще ми е интересно и да предадем на другите. Говорейки за дейността на сдружението и на националния клуб, всъщност, каква е целта на националния клуб Шуменски гълъб и кои са членовете в него? Значи, националния клуб е сравнително младо сдружение, на 6-7 години, точно не мога да кажа. Организирахме го, аз съм го организирал от гълъбоводите, които гледат Шуменски гълъби в България, за да може породата да се развива правилно, горе-долу под наша юрисдикция, те да кажа, понеже хората из другите окръзи не познават много добре породата и бъркат. Да може ние да ги регулираме, да ги напъстваме. И за това е направено сдружението, да се селекционира гълъба в чистокръвното му състояние, чистокръвния му вид, да не го развалим. Тази се съхрани като порода. Като порода. Mm-hmm. Като порода, защото гълъбовъдството е много сложно нещо. Има селекцията, както се казва, които селекционират други животни, знаят как става. Има схеми, по които се събират птиците. И нещата са сложни там. Не са за деца, са по-обиграни хора. И тук искам да кажа, че ние сме ученици на германци, унгарци и чехи. Благодарение на Стоян Колев, германците приятели бяха от областта край Мюнхен, които идваха и ни учеха заедно с унгарците и чехите. Дори сега заместник председател на Европейския съюз е унгарец, който е наш приятел на Шумен. Ишван Рорингер, се казва. И нещо много важно, понеже е шуменски гълъб, то отразява темперамента на шуменци. Той е много подвижен, много енергичен, той не се спира, освен когато спи. Ухажва любимата, строи гнездо, мъти, невероятен е просто. Затова, когато сме били на международни изложби, е бил много високо оценен от другите гълъбовъди, от другите държави. Но кое е важното? Важното е, че дружеството успяло да направи стандарт. Знае се точно какъв е гълъбът като външни белези и темперамент. Съдията оценява под този стандарт, т.е. има регламент. Това, което е направил Стоян Колев и Станислав и нашите гълъбовъди от цялата държава е, че до преди 20 години не е имало стандарт, 30 дори може. Нямаше стандарт. И това означава, че един български гълъб не може да отиде да участва в международна изложба, защото няма стандарт. Около 26 или 30 породи вече български. Вече са към 40 български, от тях са приети в Европейския съюз около 26. А другите са приети само като български. Те европейци са скептици, не приемат как бъде породата. Трябва да се различава от другите породи, да има разлики. Докато ние нямахме никакъв проблем и с още със заявяването ни гълъба не са приети. Преди 6 години беше. Говорим за шуменския гълъб. Да, за шуменския гълъб. Значи има спорни породи, които и румънци ги заявяват като румънски, и унгарци като които унгарски. Които имат сходни белези. И, така че признанието за една порода не е само така едно добро намерение от някой да пожелае, пък другия да го одобри. Така стройна е системата в Европейския. Има стандартна комисия в Европейския съюз, която приема стандарта, разглежда го и решава гълъба. Ще се пише ли в регистъра или няма да се пише. Аз ще ви върна на думите за традицията, защото имаше преди време така моите спомени свързани с, да го кажа, поне на всяка втора къща на терасата имаше
поне по 2-3 гълъба. И много хора се занимаваха с това. Сега някак си не е популярно, така да го кажа. Да, тримата може да говори много по това тема, но в основата е и вече повечето, да кажем, и като хобби, но да кажем, ние се стремим към едно по-високо ниво да бъде и с ограмотяване. Много от хората разделят гълъбите по цвят. Бели имам и червени, нали, или черни. Но това не пречи. Тая масовост просто е по-малка, пък и определено по терасите вече не разрешавате такива неща да има. Да, живеем в друго време, кажете, така или иначе. Има наредби, които аз тук взема думата малко така като критика към Общинския съвет в Шумен. Значи, трябва да... Това не са детски гълъби, трябва малко така една помощ от общинските съветници да решат малко по-либерално, да не увеличат бройката за разрешени за гледане, за да може да се прави правилна селекция на гълъби. Значи, тези гълъби, които са ги определили да се гледат в разширен център, а в центъра са забранено да се гледа, въпреки че има гарги и диви птици много, трябва да увеличат бройката, за да може да ги селекционираме правилно. Иначе гълъбът е обречен, ще бъде само в градовете край Шумен. Значи аз ще взема думата. Първо, спомням си, че моят дядо ми е разправил как е намирал гълъбче в гората и го е гледал. Може би има и някаква генетична предиспозиция, любов към дадените птици. Спомням си думите на моя баща, ами едно дете трябва да се научи да се грижи за някакво животинче, за да бъде отговорно. Така че това е и традиция, възпитание, любов към съществата, към живите същества, оттам отговорност и към хората. А по отношение на организацията, защо трябва да има? Защото тя слага пръстени, тя вакцинира, тя контролира, тя налага правилата. Когато нещата са организирани, няма болести. Затова, нали, подкрепям и Станислав, че трябва да се оглеждат нещата от всички ъгли. Винаги е хубаво да има и ред. Тези правила са разписани и те трябва да се спазват. Ето за генната чистота. Ако не сме като организация обединени, ами всеки може да кръстосва всякакви гълъби и да изчезнат много видове, които ги има от 200 години, в случая както е с шуменския гълъб. И това е, нали, нашата сила, нашата идея, и наскоро, традиции, да звучи, възпитание. Това е основната, да, идея. Да се запазят нещата и да се доразвиват в правилна насока. Да. С което вие очевидно се справяте. Тоест, да, и за сега. Има го този успех. На лице, мога да се каже, върви правилната посока и все повече хора се убеждават сами за себе си. И че има необходимост от профилактично лечение, от вакцинация и от пръстеняване, както казахме. Пръстеняването само по себе си не е някаква панацея, но това е гаранция за първо за възрастта на гълъба на птицата, защото и други птици се пръстеняват, и второ за собственика, което не е без значение. Дори и да се намери някой гълъб, примерно, който е пръстенен, може да се разбере на кого, кой го отгледал, кой го от... Дори ако погледнете от лошата гледна точка, нали, ако е примерно болен, може да разберете, или някой, ако, както често така журналист, някой път гръмвате, нали, птичи грип или нещо друго, една вакцинирана птица, да не говорим, че над 90% от нашите птици са затворени с специално отглеждане във волера, които са ценни и затова са затворени, защото не трябва да летят. Така по-добре се постигат желаните резултати, нали, с оглед селекцията и с оглед запазване на породата. Та, идеята и целта на сдруженията първо е тази. И второ, да подпомага своите членове. Било с писание, било с литература, било с медикаменти, които, да кажем, или общо да се закупиме ваксини, което е опита, с други думи, се предава. Не всеки сам да чете по интернет, не винаги мога да намери нещо. Даже в интернет мога да се намерят само обяви за продажби, но не и за съвети за отглеждане. Колко са гълъбоварите на територията на Шуменско? Те са много. В нашия клуб
всичко, в старото тържество членуват около 40 човека. Иначе много има неорганизирани гълъбовъди. И още и поне толкова са и симпатизантите, и по-скоро идейните членове, но не фактическите, които идват примерно всеки път на събиране или пък се плаща членски внос, който макар и минимален размер на 10 лева на година, не е нещо. Това е за наша... Даже не е финансов елемент. Не, определено не са. Дори тая изложба някой може да каже и при вас да упрекне, че ние правим с нещо да се печели. Не. Единствено символично са входните такси, които да покрият найема на сградата или да кажем гости, ако сме поканили, или съдийски хонорар на някой, който нормално пък нашите гълъби друг да ги оценява, не само ние самите. Но понеже шуменският гълъб е любим гълъб, той излиза извън границите на България. Ние имаме фейсбук страница и там членовете са 450, там някъде члена, и непрекъснато се поделят информации, събития, новини и прочее. Така че този гълъб, въпреки че е шуменски, се отглежда в много други държави. Ами, понеже времето ни изтече на предаването, аз ви пожелавам много публика и да продължавате да съхранявате и традиция, и породи, така че да има успех в това, което се занимавате. Уважаеми зрители, на 5 ноември разбрахте, в събота в зала Младост от 8 часа над 500 гълба можете да видите различни породи, ако отидете на тази регионална изложба. Така се разделяме. Утре мои гости ще бъдат един от отборите, които спечелиха в състезанието по програмиране Хакатон с ръководител Ангел Ангелов. Спокоен следобед!